Тинтонов завърши първата контролна среща на Берое срещу Македонският академия Пандев. Загуба с 2-0, но мнението ви за мача първо да чуем. Виж, ние се намираме в период, в който резултатите са хубаво нещо, но търсим обиграване на състава. Доволен съм, особено през първото време, създавахме доста ситуации. Лошото е, че контролирахме игрово нещата, контролирахме изнасянето на топката, поведението не беше добро. Създавахме ситуации, но не можахме да отблежим. При едно изнасяне на топката допуснахме един гол, което показва, че трябва да работим. Но не съм пресетен от това. За мен беше много важно да видя момчетата днеска и 8 ден как сме се събрали. Нещата ми харесват, но по най-бързия начин трябва да се опитваме и да контролираме резултата. Така че следващите дни ще работим за това. Функционално състояние на отбора как видяхте? Хората, които играха по цял матч, така доста добре ги видях и данните, които получих сега след матча. Естествено, че не сме в оптимално състояние, но с течение на тези 2-3 седмици, които остават, мисля, че няма да имам проблем. Първи двубой за Цанков и Ненов, двете нови попълнения в тима. Впечатленията ви от играта им? Вижте, имат нужните качества, защото сме ги привлякли, но се вижда, че изискванията, които имаме, са така доста по-различни, отколкото до сега при тях. И аз затова не исках да има много футболисти, които се тръгнат и много, които да дойдат. Така че се надявам, че по най-бързия начин те ще успеят да се аклиматизират с изискванията вътре на терена, които да бъдат в наша помощ. Казахте, че не искате много играчи, все пак хората в Стара Загора очакват някакви новини. Да, още знам, им кажем. Хората не само в Стара Загора, а хората, които обичат Берое. Работим, не е лесно. Аз го казах и на първата пресконференция, няма да позволим на никой да извие нашите ръце. А точно това се случва на този етап. И се надявам, че намерим точните хора. В контакт сме с двама души. Какво ще се случи, време ще покажем, но работим много върху това нещо и се надявам да пролечем точните хора, които да дигнат нивото и класата на отбор. Доста хора са контузени или поне не са в нормално състояние да играят контролна среща. Няколко думи да кажете за тяхното състояние? И Никита Баранов и Вухени мисля, че до края на седмица ще почнат с нас и вече през другата седмица, може би към края ще бъдат на 100%. Вандерсън така се получи едно леко възпаление на другия крак, което е нормално щади оперирания крак и там така ще подходим малко по-леко с него и може би на него ще му трябва повече време. Гоша Ангелов съм доста така доволен, той имаше проблем от физическа гледна точка, но виждам как със всеки изминал ден възвръща самочувствието си и се надявам през другата седмица, по-другата седмица да могат така на 100% вече да участват с нас. Но пак казвам, не е лесно, тези хора трябва постепенно да ги интегрираме, но мисля, че Охене и Никита така най-бързо ще успеят да влязат. И накрая оценката ви за подготовката от този момент, казахте, че 8 ден се пак рано, но всичко по план е. Аз казах, че ние не правим подготовка. Ние просто активираме футболистите и от следващата седмица, от тази седмица започнем да работим така, както работим в мачов цикъл. Имаме още така две контроли тук, които са 100%. Търсим контрола за събота. Ако не намерим, просто ще направим тренировка. Окей, благодаря.